Здравейте, колеги! Благодаря за въпроса. Тук е момента да разясним, че има така съществена разлика между тестваните и употребявани в практиката в миналото хибриди или прави сортове и тези, които към момента има налични в пазарската мрежа. Така че тази практика към настоящия момент е, бих казал, вече неизползваема и ненужна, тъй като новите хибриди са с много широк набор от устойчивости, както и много мощен вегетативен растеж. Не на последно място, те са с твърди, транспортабилни, издръжливи плодове, които в много малки изключения може да се получи някъде притискане на отделен домат и деформация, но като цяло е неоправдано да се отстрани цяла китка заради един или два домата, които ще бъдат деформирани. Освен това, отстраняването на тази китка рефлектира, разбира се, и в добива. И не на последно място, за такова мероприятие ще бъде нужна разходна работна сила, която в последните години е значително по-скъпа, отколкото беше някога. И бих казал, че като цяло тази операция е неоправдана. Идеята на детерминатните домати е да изкараме продукция с минимален разход на труд и на работна сила, и на финансови средства. Освен всичко останало, премахването на която и да било или каквато и да било част от самото растение отваря входна рана в самото растение, която е отворена врата за фитопатогенни и бактериални инфекции. Съответно, по този начин бихме повишили риска от заболяване с сиво гниене или бактериози, което е крайно нежелателно предвид редукцията на голяма част от препаратите за растителна защита и все по-трудната борба с тези заболявания.